Да, напълно възможно. Ме ми е по-напрегнато, като гледам. Отколкото при съм долу. Положение, това казват и всички треньори, между другото. По реда на пътеките. Втори коридор. Джеймс Дасъл, трети Кристоф Люметър, четвърти Никел Ашмит, пети Джастин Гатлин, шести Юсейн Болт, седми Кемър Бейли Кол, осми Неста Картер, девети Майк Роджерс. Дали ще има кой да победи Юсейн? Кой ще спечели сребърния медал? Ще има ли първо, второ, трето място за Ямайка? Естествено, Джастин Гатлин се изстрелва много напред. Юсейн Болт обаче сега дръпва. Юсейн Болт ще спечели световната титла. Да видим резултата. 9,78. Юсейн Болт отново световен шампион след Берлин 2009. Сега Юсейн си връща световната титла. Нямаше световен рекорд. Нямаше и как да има в това време. Но Юсейн Болт с 9,77 успява да покори света и отново да ни накара да повярваме, че няма граници на човешките възможности. Жалко за този дъжд, който се изсипва над Москва. Жалко за това, че пистата стана хлъзгава. Златни и сребърния медали се поздравяват. 9,85 за Джастин Гатлин, 9,95 за Неста Картер. Радва се Джастин Гатлин на сребърния си медал. При тази тежка конкуренция от Ямайка няма и как да бъде другоя, че Кемър Бейли Кол е четвърти с 9,98. Имаме ли друг състезател под 10 секунди? Очакваме да видим. Юсейн печели своята 6-та световна титла в кариерата си, която прибавя към 6-те си олимпийски титли. Най-великият спринтьор в историята. Пето място за Никел Ашмит, 9,98. 4 от първите 5 резултата са на ямайци. Шести е американец Майк Роджерс с 10,04, 10,06 за Кристоф Люметър и седма позиция. И Джеймс Дасъл с 10,21 е 8. Денис, това коментар за бягането, което видяхме преди секунди. Перфектно бягане в това време. Броя много голям. Гатлин до последно не се отказа да го гони и много добра битка се получи. Точно това, което прогнозира. Старта ще го вземе Гатлин, но победата ще бъде за Болт. Да, ако беше стискал ето на повторението, той му взе много на старт. Също така прогнозира 7 и 8 място за французина и британеца. Ето виждате тук вече на 60-я метър Юсейн Болт беше без конкуренция. Струва ми се, че Юсейн не се напъна много, предвид, че не искаше и да рискува в това време. Това ли са възможностите на Юсейн Болт според теб? Не, след това 9,58 няма как това са му възможностите, но неговото бяга този сезон. За този сезон не. Според мен ще бяга още по-бързо на някой диамантена лига, но неговото бягане е такова, че той не се личи, че има напъване и последните метри просто са му уникални. Какво да очакваме от 200 метра с участието на Юсейн Болт, разбира се? Ако времето е перфектно, може много здраво да бяга под 19 и 30. Дай Боже да си прав, но той бяга ли под 19.30, може да застраши тези 19 и 19, да, които в момента са световен рекорд. Крайна сметка, американецът Джастин Гатлин е единствения оазис сред окупацията на 100 метра от атлети от острова на бързоногите. Сребърен медал за Джастин Гатлин е, че първо, трето, четвърто и пето място за Ямайка. Нормално. После ме пита защо 7 и 8 място за европейците. Ами ти толкова неща позна, че после ще те накарам да я напишеш 6 числа от топото. Толкова така лесно ставаше. Ето го отново бягането. Виждате колко целеустремен Джастин Гатлин до 40-я метър беше без никаква конкуренция. Голямата крачка на Юсейн Болт обаче си изказва думата. Но не го би с много.
Личиш, че даже няма и метър. Да, че Джастин Гатин си е класа. Разбира се. Крайна сметка в дъждовното време Юсейн Болт успя с 9,77, въпреки насрещния вятър. Не знам колко е вятър, я погледни. Минус 0,3. Но виждаш, че дъжда бие в тях, което не е никак приятно. Ти го знаеш най-добре. Поздравление с талисмана на първенството, врабеца. Шоуто на Юсейн Болт продължава с 200 метра и 4 по 100 метра. Така че, уважаеми зрители, бъдете с програмите на Българската национална телевизия, защото ние ще ви предложим наистина много емоции. Още утре ще има на какво да се зарадвате. 3000 метра с препятствия с участието на Митко Сенов сутринта и 400 метра с препятствия също серии, където ще стартира Ваня Самболова. Иначе в днешния ден Юсейн Болт 9,77 и очакваната победа на ямаеца. Трета поредна световна титла за Бритни Ри за скока на дължина, преминавайки границата от 7 метра. Пето злато от световни шампионати на Тиро Неждибаба на 10 000 метра. Победа очаквана за Сандра Перкович в хвърлянето на диск. Злато за домакините благодарение на Александър Иванов на 20 км спортно ходене. Световният рекордьор Аштън Нитън доказва, че е най-добрият десетобоец в момента в света. Това са емоциите от световния шампионат за днес. Не забравяйте, че утре вечер Ивет Лалова ще бяга в полуфиналите на 100 метра и се надявам и в финала. Денис, последната си прогноза за днес, ще успее ли Ивет да намери място сред най-добрите 8? Искрено да се надявам, много ще е трудно. Днес тя ми сподели, че нейната серия е такава, че две за сигурно ще бягат под 11 секунди и тя трябва да гони място по време. Пожелавам и го от те сърце, дано стане финалистка. Така беше и в бегу. Тя бягаше в много силна серия и се класира по време, но се класира за финала. Стискаме палци на Ивет Лалова да бъде сред тези европейки, които да докажат, че спринта на Стария континент все още е жив. Официалните резултати на вашите екрани и това е момента, в който ние ще се разделим от нашия коментаторски тандем Денис Димитров и Евгений Николов. Пожелание за приятна и успешна вечер. Останете с програмата на БНТ 1 и бъдете и през следващите дни с световното първенство по лека атлетика, защото тук резултати, медали и рекорди носят положителни емоции.